действате с тялото. Право в зъбите! Ха! Нова, мога ли да ти вярвам? Можеш. Обещавам. Аз искам да застана най-отпред. Ако някой вампир ни се заяде, е свършен. Със съдействието на Рей. Задръж си света. Ако не живея през нощта, не искам и света. Да, ще се справя с този буклук. Поправка, няма да се справя! Татко, винаги си ни казвал, че вампирите са зли и безпощадни. Но този е просто зелен и объркан. Благодаря ти, да, чакай, това беше грубо. Защо да лежи в тъмницата, след като може да използва това лъскаво нещо, за да ни помогне с брането на плодове? Поздравления! Вече си част от армията на вампирите. Ура! Защо да ви вярваме? Защото сме две зомбита, вълки и извънземно. Знаеш ли какво каза Елдъра за соларите? Че ядете сапун. Не ядем сапун, за да ни светят органите! Те си светят естествено! Намерихме ни барак. Дай да влизаме. Добре, трябва да проветряваме само 1000 години. А на този толкова му е харесало, че е останал завинаги. Перфектен е за украса. Спите в ковчези? Какво е ковчег? Да, това са легла. Нали си използвате зъбите само за плодове? Да. Аз не.